Вдъхновяващ или обвиняващ. Цитат. Човекът, който знае, че живее в затвор, ще намери начин да се освободи от него. Но този, който вярва, че е свободен докато е в затвора, ще остане завинаги в него. Капил Гупта. Естественото състояние на повечето хора, когато стартират на нова позиция, е мотивация и вдъхновение да се свършат добре работата. С течение на времето обаче, това състояние се променя през пълната синусоида от разнообразни други състояния – объркване, разочарование, гняв, безпомощност. След това цикълът се повтаря отново – отново мотивация, объркване, разочарование и така нататък. Въпреки, че менеджерите не ходят на обучение от типа – как да демотивираме, как да разочароваме екипа си. Много от тях успешно постигат именно това. Демотивирани, разочаровани и полуангажирани екипи, чието хора, освен раници с лаптопи, носят на раменеци и още по-големи раници с оплаквания и обвинения към менеджерите си. Реките от обвинения, ирония, цинизъм в екипите обикновено извират от кабинетите на техните менеджери. Именно в техните срещи липсва искрено човешко отношение към предизвикателствата на хората. Вниманието е изцяло върху цифрите и върху това, кое не е свършено добре. Откровеното засловене за другите се маскира като шеги. Хората извън стаята са с имена на животни. Познато Самоиронията на менеджерите е удобна за страховка срещу последиците от токсичното им поведение. С течение на времето, оплакванията и обвиненията на хората в екипите се трансформират. Адреналинът от търсенето на промяна отстъпва място на вяло присъствие и карането ден за ден. Някои влизат в режим на чакам да ми кажат, други влизат в на това да отмятат само обичайните задачи с нулева инициативност за нещо ново, и нещо по-добро. Избягват се здравословните рискове, симулира се за етос. Хората едва ли не си правят удолист за вдишване и издишване. В бездействащите екипи, които ежедневно симулират за етос, времето тече по различен начин. Следобените часове преди тръгване от работа, се усещат много по-дълги от сутрешните, Въпреки че са от същите 60 минути. Ако имате екип, който е пасивен и не поема отговорност за запълване на вакуумите на проактивност и ангажираност, естествено това се дължи на вас, на ръководителя на този екип. Ето две основни причини, поради които имате пасивен екип. Първата причина е, че забелязвате пасивността на екипа си по отношение на поставянето на резултати, но не забелязвате вашата собствена пасивност по отношение на по отношение на хората в екипа. Под вашата пасивност по отношение на хората в екипа имам предвид следното. Ще изброя сега няколко неща. На първо място не прекарвате достатъчно време индивидуално с хората, за да опознаете какво ги движи и къде се намират спрямо собствените амбиции в компанията. Дразните се и избухвате при споделяне на проблеми и ги приемате като лични нападки, че не си вършите работата добре не споделяте нищо лично за себе си и носите маската на постигащия и изискващия. Не адресирате съзидателно лошото представяне на хората и не ги подкрепяте да станат по-добре в работата си. И последно, очаквате другите да имат подобна на вашата висока мотивация за постигане на резултати или дори по-голяма, без да отчитате факта, че тяхната може да е различна от вашата мотивация. И така, вашата пасивност по отношение на хората в екипа се превръща в пасивност на хората по отношение на целите и резултатите на екипа. И, реално, вашият екип е ваше огледало. Той просто отразява това, което излъчвате, това, което ви харесва и най-вече това, което не ви харесва. Втората причина, поради която имате пасивен екип, е, че бъркате обвинената към хората с даването на обратна връзка. Тогава, когато само казвате какво хората не правят както трябва, дори да не искате да ги обвинявате, те ще се чувстват непрекъснато обвиняване. Това ще доведе до страх от грешки, страхът от грешки ще доведе до това, че вместо да решават сами проблемите си, хората ще започнат да ги носят при вас за решаване. И понеже искате бързо да се свърши работа, вместо да работите с повишаване на капацитета на хората за разрешаване на собствените им работни проблеми, ще започнете да работите директно с проблемите, а не с самите хора. Ще започнете да им давате готови решения, ще давате дълги инструкции, тогава хората ще започнат да изпълняват само това, което сте им казали. Или още по-точно, това, което са разбрали от казаното. Това, което те са разбрали и това, което вие сте казали, не е винаги съвпада. Всъщност, честно казвам, почти никога не съвпада. Така ще имате директен пренос за едва частичното разрешаване на проблемите или до възникването на нови проблеми. Това ще доведе естествено до фрустрация, ще генера нови обвинения, че хората не са се справили добре. Това ще увеличи страха от грешки при тях и виждате цикъла започва, или по-скоро чувате, цикъла започва да се повтаря. Вашите обвинения водят до създаване на пасивен екип, който не поема отговорност. А в началото, когато хората са стартирали на нова позиция, са били мотивирани и вдъхновени да си свършат добре работата. Това, което е превърнало екипа от мотивирана в пасивен, остава за вас да го правите. Но тези разбира, тази работа, разбира се, не е за всеки. Честно кажам, може би дори не е за вас, докато слушате тази аудиокнига. И завършвам тази първа глава с въпрос който е следния. Какво ви кара да си мислите, че менеджерската работа е подходяща за вас? И отново ще го повторя. Какво ви кара да си мислите, че менеджерската работа е подходяща за вас?